Така, кръстникът Цветан, не е дясно, не е малката, и тя е разпоръдите. Задайте ги кръщи. Кръщи? Да, задайте ги ще усетиш. Так, но тук ще сложим и косичката. Те се оправят, да. И задайте ги така, колкото е кутийката. Не, кога е там? Така. Да. Това да му неща? Не, това да му неща. Станете от десеточеската. Благословен Бог наш, всегда ни пресни во веки веков. Амин. Отче наш, жести на небесех, да сти име Твое, да приеде царство Твое, да бъде воля Твоя, ако не се измени хлеб наш насущен дай нам днес. И остави нам дълги наши, като не са дълги наши. И не види нас в изкушение, но избави нас от лукавого, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже, наистина от Твоето име, от името на Родителя и Сина и Светия Дух, възлагам ръката си върху този Твой раб Цветан, който ще достои да премине към съдта и да запази по заслона на клетата, разтърни от него старата вълна, забуди го изпълни с вяра на Божия любов. Развесели го от делата на ръцете му във всичкото му потомство, за да се величава като са покоени и слави великото Ти възвишено име и да Те хвали винаги през всички дни на живота си. Защото Те възпия всяка небесна сила и Твоя слава, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Само Цветан, двамата се обърнете на запад и къснато ще отговаря сега. Отричаш се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичките му глава. Отричам се. Отрече ли се от Сатаната, отрекох се. Отрече ли се от Сатаната, отрекох се. Отрече ли се от Сатаната, отрекох се. Обърнете се обратно си. Съчетаваш се с Христа, съчетавам се. Съчетавам се. Съчетавай се с Христа, съчетавай се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него, като Отца и Бог, кажи. Вярвам в Него? Като Отца и Бог. Вярвам в един Бог, Отец служител, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия народния, който роден от Отца преди всички векове,
Светлина от страна Бог истина роден, сътворен на всъщност Отца и чувството всичко е станало, който заради наш човек, за нашето спасение слезе от небесата и звукът от Духа Света, го Дева Мария стана човек и бе разнат за нас при пълнотия билата и страда и бе погребен и възкръснал търпен според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще бъде със слава да съди живи и мъртви, царство на ще има край. И в Духа Святого Господа животворящия, който пса изхожда към Отца поканен, Господен на рано Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред на Света Вселенска и апостолска църква, изпълнено на кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Смирно Господа да се помолим. Господи, помилуй за светейшите с наш дарен митрополит Софийски патриарх Български, за честното презентаство, дяконството Христа, за целият църковен притчи, за всички люди на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тая вода чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, за да се окаже тази вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове на Господа да се помолим. Господи, помилуй, като померам престата пречиста преблагословена, славна Владица наша Богородица и Пресвятая Мария, заедно всички светии, нека сами себе си и други целия си живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Сам Ти, чието и царю си даде чистителното на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам Ти, чието и царю сега даде чистителното на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам Ти, чието и царю сега даде чистителното на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Да се пишат познака на Твоят през всички вражески сили, да се пишат познака на Твоят през всички вражески сили, да се пишат познака на Твоят през всички вражески сили. Забудете му и да запитате му кръч. И чакаш. Един-два оборота напред, чуете нагоре. Дигни се малко. Мана се род Божий, църкам се не нарада с името на Отца и Сина и Святого Духа. Амин. За изцеление на пешата и тялото. Амин. Амин. За неслушна вярата. Амин. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и създадоха. Амин. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Амин. Сега. 3 пъти ще мине напред сега и 3 пъти ще влизаш в... Служете е точно пред легена кръпата. Пред за много стъпа на най-като излиза. Мисля, че 3 пъти ще влизаш и излизаш. Кръщава се Божият раб Цветан в името на Отца. Амин. Излизай. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. Печат да радва Света. Амин. Амин. Печат да радва Света. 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 Амин. Амин. Постригва се Божият раб Цветан. Божият Цветци. В името на Отца. Амин. Малко. И Сина. Косъмчето. Божият Цветци. Косъмчето. Айде сега, избършете го с тая кърпа, ще се пазите за спана, насякъде и пак го говорите. Че обличи дух. Ето тук става на всички. Да, обличи го направо. Сега, не трябва да преобличаме, нали? С новите дрехи, да. И продължаваме кръщението, не свършат. Избършете го насякъде с кърпата. Кърпата да е. Да, където са да го помазали. Ево, тук седи. Седите си. Избърши го където помазали си. Живото така. Ето, джеров.
се предявим. Да. Помогна с това. Дай. Да се види. Да се помогна съм чува. Годни коремо? Не, да. Добре само. Не ги имам черталост. Айде. Тут долу ще. Чакай да поступите. Чисто. Ну, сам сказал, что надо представить. Остановись. А штрака ли? Да, штрака ще. Шванят се всички за ръцете с ремонта. Ще ви караме около купола, всички страни ще скажат с шума. Цива Христа, Христос,
посещават редовно правни служби, за да може той още от сега да привиква сутрин и вечер физически по-намитички, където мога да се прекръства преди да излезе до мисъл. Когато се върне пак да се прекръства, много е важно това нещо, да може да се паза. Да се даде недостойни естествено да поставя християни. Честно, честно. Сега, като ще освещаваш или? Аз се осветих. Добре. Това е секция в състав, разбира, чакай се, че това се знам как става. Тук има. Тя се влиза и после се стрега нещо. Не да презимала малка. Не, няма да малка. Ще му стане те. Ще му стане. Дай цеци. Ножки. Така. И са тук, после майката, ако иска да ти върши. Свини келче, аз не виждам. Едно добре. Ето. Та майка ще го маха доста. Ако си ще бъде дали. Като се взема не имаш. За Цветан специално, а поздравя за малкият Цветан, да е жив и здрав, за неговите родители, за всички гости. На здраве, на здраве! За бабата, за дядото, да са живи и здрави, за най-щастливите родители. Чики-рики Бубамаро! Айде за кръстника, за Цветан специално! За малкия кръщелник специално, да е жив и здрав! Айде! Че! Айде! Айде кръстника, на здраве! За малкия кръщелник специално! Sa Roma uczena, Buba marasose kocine, Idebla płacipe, Buba marasose iczele, Sa Roma uczena, Buba marasose ničele I debla čipe Buba marasose ničele Žiki-riki buba maro ciknije Čučije Ajde mori moj robeca Čikiriki buba maro ciknije, čudnije, ajde mori moj romeca. Čikiriki buba maro ciknije, čudnije, ajde mori moj romeca. Čikiriki buba maro ciknije, čudnije, ajde mori moj romeca. Romane čarare, romane čarare, romane čarare. Специално поздрав за малки кръщелник, за виновника, за неговите родители да са живи и здрави, за дядото, за бабата и за всички гости на здраве! Ей, Ромале, чавале, Буба марасосе, никеле, Хайде, младе, Buba marasose ničele Sa Roma pučena Buba marasose ničele
чабале живота, ромале чабале. Браво, браво. И отново продължаваме за малкия принц специално. Жив и здрав за неговите родители, за всички гости. На здраве! И за родителите специално. Айде един хубав кючек за малката печка специално. За машината специално. От родителите специално от нас от неговата съпруга поздравява синът си виновника да е жив и здрав, благословен за всички гости. Еба! Дай! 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 Еба! Yes! И от чорката специално за най-щастливите родители, за кръстника и за кръщелника специално. Живи и здрави да са! Хайде! Yes! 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 Хайде, машино! Yep, yep, yep! Hey! Хайде! Живи и здрави бъдете. И отново продължаваме за малкия принц, специално за виновника. За неговите родители, за всички гости. Хайде! Сърбия, Сърбия! Авторски! Онлайн, директно! Ти що си дошла у живот мой, ти що си песме най-лепши той, ти си ми живот, ти си ми свет, в тебе се живи и умире. И ти беше самито, къде ли моживо, добро и зло. И ти беше самито, къде ли моживо, добро и зло. И за най-щастливия дедо специално, от дедото и от бабата специално, за внука, за манекенчето специално и за родителите специално. Що си дошла консултация и що
красивия дедо Демчо от неговото семейство за внука, за кръщелника специално и за кръстника специално и за най-щастливите родители, за всички гости. Най-добрите оператори, браво, майстори! Хайде! Не иди више от самито, къде ли моживо добро и зло. Не иди више от самито, къде ли моживо добро и браво, браво, мерси, бъдете живи, здрави! Кучека! Йо! Радо, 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 мамай, хей! О, яса, о, фамилия, хей! Яса, Дедо Демчо! Yes! Come on! So! Hey! Yes, sir! От Юлиан Топалката, самоходеца от неговото съпруга, поздравява малкия принц, виновника да е жив и здрав, и за неговата принцеса, за малката Албена специално, за щастливите родители, за дедовците, за бабите, за цялата фамилия. От Юлиан Топалката, самоходеца специално. Яса! Хайде! Сей! Топалката за неговата принцеса, за малката Албена и за виновника специално. От София и от Самоков.
от най-щастливите родители от таткото Асен от неговата съпруга. Само за Цецо, за шампиончето и за кръстника специално. И за тонката специално на здраве. И за Милен Бенковски специално номер 1. От таткото да се специално. Яше, опа! Гошко Пинчера специално от най-щастливия татко от Асен специално. За Гошко Пинчера специално. Ей, живи здрав! Има ли абитуриенти? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Айде за абитуриентите специално! Папи, папи! Папи, за абитуриента, за дедото Денчо специално! Айде, дедо Денчо! Хайде, дай, я ще спомянайте! Хайде, дай, я ще бъдете! Хайде, дай, я ще спомянайте! Специално! От Асен специално! Браво, браво, браво! Мерси! Бъдете живи!
И представяме Кючекът Коня Вихър. За Цецо Вихъра специално за шампиончето. От родителите специално за всички гости. Браво, браво! И отново продължаваме за Цецо Вихъра специално. От Вихъра, от Цецо специално поздравява своите родители за всички гости, да са живи и здрави. Конят Вихър. И отново продължаваме, след рекламите продължаваме пак с вение. Специално за най-щастливите родители, специално... Казахте ли ги тия коне, бе, да еба тия коне, бе? Влезме за моето момче малко, че не съм те изкарвал скоро. Изтървахме Цецо. Айде, шампионче! Съвършната на Коня Вихър, новата модификация, 223. От тупалката, от Юлиан от тупалката, за малка Цецо специално и за малката Албена специално. Айде! Добре, моето момче, само газ! Хайде, Вихъре, Излез! Танцувай! Яко! Яша бе, Цецо! Хайде, куче, на друга предавка! Настъпи малко да стъпи! Хайде, моето момче, излез! Браво! Бъдете живи и здрави! И отново продължаваме за малкия виновник за Цецо. Айде! Малко музика. Али. Една меске си мут магле, думе мечаме, о, суже, ти кама туме, кучу ханчи пипе, ръкати ми душа, тумеге, Sasupeo modadoro, tu sia movilo, come le sa, a caranzia, a me caracasu za sužinja, ara grutu me mečame, namu grutu me bukale. Dari butici dilu, tu me purilu. Ana grana me mokane. Dari butici dilu, tu
ме пурину. За всички гости на здраве! Tuila. Rinodesche si putko jaka tume Kushukači nipe Rakati mi duša tumege Sam su te ove voda doro Tu si da služinja Aram kljutume mečave Mamu kljutume bokale Dari butiye čindilu Još sam živ. Николай Айдинович. Една песен от Николай. Još sam živ. От Камен Ихтиманеца специално от неговото семейство, за цялата фамилия специално, най-вече за виновникът, за малкия Цецо и за големия Цецо и за всички братовчеди специално. Живи и здрави да са за цялата компания на здраве. Da moje srce od kamena je I da sam krio šta osjećam Ti bi me voljela, znam Da nisam gitano sve Da moje srce od kamena je I da sam krio šta osjećam Ti bi me voljela, znam Тия Назаки току-що е пристигнала. Яша Ченазе! И за бабата, за Назурка специално. Да е жива и здрава от таткото се специално. Грешито и небо зна Tražim ljubav tamo gde je nema Mislim da svi su kao i ja Da nisam pitano sve Da moje srce od kamena je I da sam krio šta osjećam Ti bi me voljela, znam Da nisam pitano sve Da moje srce od kamena je I da sam krio šta osjećam Ti bi me voljela, znam Браво, браво, живи и здрави бъдете! И лепа! Сидра пала, Рики Бал, Яша, опа, yes! Yes! Има ли да слушни? Yes!
Епа! Берега вървиш, докато въртиш и краката си тези, да се право държиш. Сладка е какао, сладка е какао. Айде, епа! Yes! Продължаваме за малки виновни специално кючека на държавата. Айде за шампиончета специално. За Цецо за разбивача на женските сърца. Яшаме, Цецо! Ти си! Внимание! Направете място, защото човека държава идва! Вашите проблеми и моите пари никога не свършват. Адиос!
Браво, браво, браво! И отново продължаваме за малкия Цецо специално. И живи здрави за неговите родители, за всички гости. оркестъра и отново продължава. За танцуващите специално, от тамкото се специално. Живи и здрави да сте! Хайде!
Яша! За малкия принц от Цето специално и за неговите родители да са живи и здрави до всички гости. Ева, айде! Яша! Айде! Tutto sa stipe o presarterno te te piove ci di passarte cialove ama me manche so che io Yala mi baro guguçya di yu Asas yula ona swalipe Sia di gelo sastipe Kukocia belub Soskejalo w kraju Odive carirat magie Galo Şeralo kergü Manara kluma Akezo kergü Şikaya gyuma Най-щастливия татко за все специално за всички гости. Здраве, бъдете живи, здрави, добре сте ни дошли. И само за сина специално за Цецо машината. Живи, здрави да сте. Очамо мангилама Дикилама Аракилама Лески всичко ме гада Aşımı çabingi живина Aman bena gezo gegu Яла ми варо Кокочия дигю И отново продължаваме за всички гости специално. За виновника специално.
Хайде. Neki sitni sati su, a ja kući dolazim i sve tvoje stvari još su tu, ali me ne čekaš ti. Meni kuća nije dom, kada tebe nema, zidu blizu njeli, ledeni ko snijena. Svuda je po njom, miris tvojih parfema, dok si negdje sretna, tuđa žena, tuđa žena. Hajde, Jaša. За битето най-вече специално да е жив и здрав, за всички гости най-вече за виновника специално, за Цецо машината специално. Продължаваме от оркестъра следващото изпълнение. Рахова песничка така, циганска готина песен специално, Роман Игири. Жив и здрав, оправа седе. Хела, хай. Say! Yeah. Manda pišeme mangavatu koja kale legaravatu mangi kovilo pangu tutme movilo mi duša tu i na džane Mangi kovilo, panglu tutme, okruđo porodiđu koleja bare. Mo životu tu idam, mo bar valipe, bišuši kraljica, mi oko lavica, a me iduće ne idam, je ka pred sebi jande, ete vleci kvalavu, Sodinčama tu Od životu tu idam Mo valipe Tu idam mi kraljica Mi ako lavica A me iduće ne idam Je ka pre sebi jande Edi vleci kvalavu Sodinčama tu За най-щастливия татко съсед, брадата специално. И за бабата специално от самото. Назай, бабаки, назаки! Бабаки, назаки! Еса! Се! Рам, бабам, бабам! Yes! Ram-bam-bam. Manda pišeme mangavatu koja kale megaravatu mangi kovilo panglu tutme mobilo mi duša Čane, pagiko bilo, paglu tutme, uključio porodiđu koleja bare. O životu tu idam, mo bar valipe, tu idam mi kraljica, mi oko lavica, a me iduće ne idam, je ka pred sebi jade. Edi vleci kvalavu, sodinčama tu O životu tu idam, mo bar valipe Tu idam mi kraljica, mi je ko lavica A me iduće ne idam, i ka pre sebi jade
Edemezsek Mahmut Sodicamatu. Yaşa familia. Mio coavița, amendo genila mie camre se piante, e deve se quamavo, so di chiamato. Oggi molto tuina, mo parobaro valipe, tuina mi grandizza mio coavița, amendo genila mie camre se piante. Edemezsek vallahi Sodicamatu. Edemezsek vallahi Sodicamatu. Hey! И отдено Денчо за най-красивия внук, за Цецо машината, за всички гости специално. За даруващите специално за всички гости, най-вече за малки бри, за Цецо специално. Ева, хайде! Рак, сак, сак, кръчак, Задорващите се само! Еса! Дай! Дай, дай!
е жив и здрав, благословен за цялата фамилия от бабата Наза специално. Чека турбо специално. Само за бабата Наза да е жива и здрава, благословена от самого специално. От бабата Наза за най-готиния внук специално. Също така поздравява цялата си фамилия да бъдат живи и здрави. Йош, ама че го можеш ти, бабо. Ето това е. Бабаке, назаке, отпусни, бабо, ти го можеш най-добре. Айде заповядайте на дансинга, моля, не на място, на дансинга при бабата Наза. Айде, танцуващите се стало. Айде, бабаке, Йош! Айде, бабо Назе, покажи как се танцува. Отпусти малко. Покажи им. Йош! И за най-доброто студио Шева Микс. Йош! Йола! Шак! За най-готината баба, може да се каже за Наза, за най-красивия тук, за сина, за снахата, разбира се, и за всички присъстващи. Аймо, Йош, и 10 точки от бабата. Бъди здрава, щастлива, бабо. Разбира се, другото ще си го напазаруваш. Ето ма, Демчовски и за неговата прекрасна фамилия. Яша, че Барбалие, Назо, Вичай шукарие, Яша бе Демчо. И за сина, за Демчо поздравява. Разбира се, майка си, цялата фамилия. За сина, разбира се, и за всички гости, за цялата Шандра, може да се каже. Отпусни, бабо! И за дедото Демчо специално, за цялата фамилия и за всички гости. Най-вече за внука за Цецо машината. За Цецо машината специално. Има си пари, угажда си. За Цецо пачката. За Цецо. Айде продължаваме с Гючека Истанбул. Чак. Айде, бабо Назе. Ти си. Отпусни. Хелми пен. Айде, тупанка. Яша, бе, Демчо. Яша.
обичаните родители, за всички приятели. Истанбул! И от топалката само до бабата! Яша ме демчо! Шак, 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 шак! Jaše dedovské, demčovské, leské familiáky. Яше, И Яше. за малкия принц и се казва За цето машината. за тето, за тето, за тето, за тето, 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 тето. Продължаваме с чекат Истанбул. Yo, yo. Yalla yalla. От фамилия Дуневски, Яли. Дуновски ли, Дуновски. А от фамилия Дуновски, от Каменик Тималеца за цялата фамилия специално. И за виновника да е живи и здрав специално. За Цецо машината. От фамилия Дуновски, от Каменик Тималеца. За цялата фамилия специално. Хей! Фамилията. Ключекът додолу, додолу, додолу. Додолу, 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 долу, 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 долу. И горе, и долу, и горе, и долу. Долу, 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 долу. Додолу, додолу, додолу. И горе, и долу, и горе, и долу. Ей! Ха! Сега. Отпусти! И да дойде да ме прегърне, и да дойде, и да дойде, и да дойде. Долу, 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 долу. И горе, и долу. Най, най. И горе, и долу, и горе, и долу.
София за всички братовчеди. За брачено за Иво, за Камен и за Гошко. Един специален кючек от оркестъра, да са живи и здрави. Живи и здраве на Сенчо и най-вече за неговия син, за шампиончето специално, за виновника специално. Яша Масене, хайде помилия! Дуй! Yes! Пас! От таткото специално! Айде! Яша Месецо! И отново продължаваме до всички танцуващи на данцинга специално. Айде! За Цецо! За Цецо! За Цецо! За Цецо! Цецо! И от родителите специално за всички гости, които са ги уважили на здраве, бъдете живи и здрави! За цялата фамилия! Айде всички, ако може да се отпуснат на средата на дансинга, да се раздават максимално от танци и кючеци. За Иво! Айде отпусни баланаде! Още да танцуваш, коя ще те науча? Продължаваме кючека Мона Лиза. Няма проблем през това време да програмираш клавира, да заредиш батериите. И стартираме с кючека Мона Лиза, Мона Лиза, Мона Лиза, Мона Лиза, Мона Лиза. Кючека Мона Лиза! Ladies and gentlemen, дами и господа! Najwięcej za szamionczy do za Cecą, do Cecą, do Cecą, do Cecą. Mona Lisa, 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 Mona
ключекът Покемон. За Каменик Дималеца от негото семейство, за цялата фамилия специално. За живи и здрави. Ключекът Покемон. От Каменик Дималеца за цялата фамилия специално. Митето да заповяда на средата на дансинга. Айде, Мите! Мите, бе! Държава София, столица. Република България.